Здравейте, приятели! Искам да ви разкажа за новия портрет на Васил Левски, който създадох съчетанието между класическите техники, изобразителното изкуство и най-новите технологии. Това ми позволи да вложа цялата сила и енергия, която е притежавал буйната му коса, рошова коса, която издава буйния му характер, непримиримостта, готов да разбие всякакви ограничения, всякакви норми, стереотипи, но да постигне целта си. Дори да разочаровано всичко около него, той е продължавал да се бори. Много критики получавам, че косата му не била стресна, да е винаги бил честен. Честен герой не трябва. Имаме си достатъчно повести.